Пак няма нищо за ядене тук. Това празник в главата на Мемет. Мемет? Боклук се ли? Пак нищо няма за ядене тук я. На кокъл ще стана. Умирам вече от глад. Какъв кокъл ще стане ще я? Ти видял ли си? Чок прасе си. То муска фъна. 2 години трябва да седиш гладен поне да ставаш кокъл. Обаче да виждаш Мемет какъв чок гюзел мъши. Отивам да ти фащам една плъх от мазата. Сега идвам. Аде. Добре, ама гледай по-голям плъх да е, по-дебеличък, защото много гледан съм да е. Чакай да виждам сега къде има плъх. Тук имаше един дупка. Яна, захапа ми. Трябва аз да се... Айде. Няма да ядем плъх, да не сме азиатци. И без това коронавирус ще ни фаща, не. Фатмегю, овца му е. Не можах да ти фаща плъх, нахапа ме. Ще аз седиш гладен, май. Кой ще седи гладен, не? Майка ти ще седи гладен на тебе, бахук! Отиваш бързо да си намерваш работа. Аз гледан няма да седа. Каква работа да си намерям, я? Те ни громотни къде искат. Аз не знам да чета и да пиша. Например, перегремист мой ставаше. Чух, че има изкуствен инхилет, робот. Цялата работа ти правил и ти само прибираш голямото пара. Виж какви будали са хората. Дават пара за роботито. Ти искаш да пипам компютрито, да ми удря тока, да умигам, нали? Да ходиш при самет. Трябва аз да сени. Не. Тогава депутат става я. Те много от нещо станаха депутат. Поне на кражбата била. Какъв депутат да стана я? Аз не мога да крада толкова. Плюс това ще ми псуват на майка. Майка ми, знаеш, нежна душа е. Не може. Ти при доктора на малата. Той умен. Ще знае какво да ти прави. При доктора Ташак Панав в Лема. То с най-много трябва да ми направи. Ама добре, ще отивим да пробваме. Най-сетне и на мен да ми дадат да тествам хапчета. По 10 000 лева дават майна. За 10 дена. Сега само трябва да намеря някой тапанар, дето да ги тества, защото мога да се отрова нещо. Господин докторе Ташак Манатов, добър ден! Мемет, така и ни се научи, бе. Не Ташак Манафов, а Ташко Ташаков. Казвай сега какво искаш. Пак ли ще ме караш да правим ефтаназия на Фатмагил? Казахте, че е незаконно. Доктор Ташак, бе. Мани го това Гиргимел Фатма. До тук ми дойде. Работа искам да ми даваш, голям гладен станах. Каква работа да ти дам на тебе, бе? Ти си тъп като тъпън. Дори не можеш да четеш. Не дай така, бе, докторе, бе. Аз да умра, ти да живееш. Каквото да е, работа да е. Дойде ми една идея, бе. Я кажете, имаш ли някакви болести? Ти от ли си, бе, банал, докторе? Мемет е здрав като пича кожа. Като какво си здрав? Пича кожа е. Не знаеш ли? Жената колкото искаш да правиш, она работа не му се износи. Като нея съм здрав. Добре, Мемет. Трябва да ми теста. Да е това лекарство. Трябва да се пие поне 10 дена, сутрин и вечер. След това искам да дойдеш и да ми кажеш оплаквания дали има. Капи ли ти косата? Запек имаш ли? Диарея имаш ли? Повръщаш ли? Или нещо друго? Ще ти дам 100 лева. Майко, жив да си, докторе. След 10 дена ще идвам да взимам берекета. Виж сега, трябва да го пия това първи ден, дано да не е гаден. Гюзел. С това хапче странен ми кара да си чувствам. Това второто ден. Трябва второто ден да пия. Мемет, ти педарски опек ли стана, я? Не знам какво ми стана, я. Едни хапчета пек доктор Ташак ми дава. И сега нещо жене. Искам ставрито. Вери, аз на сини. Айлата излекувам мене и аула бени. Защо така каза да умре? Отивам да търся ставри. Не търси повече. Най-сетне се измъкнах от една овца. И си взех най-новото кафе Лайнаца. Сега ще видим хубаво ли е. Батко, имам да ти сказвам нещо, бе, батко. Мани се, бе, Мемет. Пари нямам. Не пари, бе, батко. Обичам те. Давай да бягаме от жените някъде. Какво? Ти акъл имаш ли, бе? Нямам, бе, батко. Давай да те целувам. Сега те убих.
Бокук си ли? Какво си направил ти с моята мангалия? Рак да ти хваща. Жена ти, от брат ти, сестра да ти роди. Имхотеп ли да ставаш? Чакай, ма. Какво става? Просто му дадах работа на мъжите. Каква работа му даде? Хапче за педраз да пи. Сега вместо мъж, пеперутка стана. Меки като палестилин. Ясно. Това има страничния ефект на тия хапчета. От мъжете пеперутки правят. Ама спокойно. Ето едно СОС хапче, пи едно и ще се оправи. Сигурен си ще работя, докторе? Защото ако не работи, ще идва при теб да спа до вечера. Вало да ти казвам, докторе. Ема, опазил Бог. По-грозна жена от тебе няма. Ще го обрат хапчетата спокойно. Докторе, жив да си. Звинявай, дето ти посувах и ти правих клетви. Аде. Мелет, напий това хапче. От доктора. Каза, че трябва. Така ще ставаш чок красиве за Ставри. Душа, валай. Чок, very good. Ставри, гелиум, Ставри. Ана, майко, какво това педераско дреха е? Олеле, аз за малко да давам на Ставри колата на задната двор да ми влиза я. Ана, за малко да му давам да ми къса отзад. Аз цял живот се пазих на махалата да не ми правят си кишмиш отзад. И сега за малко сам да дам. Трема да сения. Спокойно, бе. Пазих ми ти задницата, бе. Никой не може да влезе вътре. Тоя път. Жена, може да си е грозен като облюснат от Кимен Гиргимел. Може да азмеришиш като омрял порна киснат на оцет. Може да си тъп като болка от полсирища пъпка отзад на гъза. Обаче ти обичам, ма. Ти ми спаси гьота. Бебет, така красиво като ми говориш, да го отбиваща. Ти да си ляга, бе. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се и харесайте. А в нашия канал може да намерите още много такива забавни видеа.